защо никога не успяваме да живеем живота на мечтите си, а единственото нещо, което правим е всеки ден да мечтаем за него. Това са нашите ограничаващи вярвания, това, че ние не можем, ние не ставаме, видиш ли ти на Иван му е провървяла, на нас не. Истината е, че зоната ни на комфорт убива нашето развитие. Рутината, която всеки ден правим едни и същи неща, ходим на една и съща работа, получаваме едни и същи доходи, виждаме се с едни и същи хора, това нещо спира нашият растеж и развитие и затова никога не постигаме следващото ниво. Вместо това, нека се заобградим с хора, които вече са сбъднали нашата мечта, вече са на по-високо стъпало и се учим от тях. И вместо да си мислим, че ние не можем, ние не ставаме, всеки ден да научаваме по едно ново умение за нашето личностно развитие, за нашите умения как да изкарваме много повече пари, защото това, което ни е довело до тук, няма да ни отведе до там.